Здравейте! Днеска искам да ви запозная с един проблем, който може да ви се случи и е желателно да сте в час. Какви батерии да ползвате с цел да икономисате средства, а и да не си повредите собствените уреди за хранени с батерии. Един пример. Закупил съм качествени батерии на известна марка преди горе-долу половин година. Ползвал съм ги за това фарче за колело, което вече виждаме, че едва свети, което за мен е показател, че трябва да се сменят батериите. Тъй като са на известна марка, сега ще видите коя, да не правя реклама. Реших, че батериите са хубави и си заслужават да бъдат закупени. Обаче, отваряйки нещата, отваряйки фарчето, забелязах един голям проблем. Вадейки батерията, забелязвате ли синият цвят около пластината? Сега ще извадим и другата батерия. Ето е и другата батерия. Вижте батерията как е избила киселината. Това е киселина. Тази киселина се е наслоила по пъпките, където би трябвало самата батерия да контактува. Нека да извадим и другите батерии. Вижте как е потекла надолу. И всичко това от една единствена батерия се е случило. Тези поражения са невъзвратими. Ако не ги хванете на време, не може да бъдат поправени. Разбира се, с подмяна на пластините може в нашия случай. Или почистване. Въпросът е, че нормално тези батерии не трябва да текат. Това са тъй наречените алкални батерии. Обаче, те са изтекли. Което за мен е шок. Шокиран съм, че изтичат алкални батерии. И то на известна марка. Вижте до кога са годни. До март 2019 година. А днеска сме 31 май 2017 година. Тези батерии не трябваше да са изтекли. И не трябваше да са ми засегнали фарчето за колелото. Сега ще ви кажа как може да решите проблема. Ако сте хванали на време, все още не са изгнили тези пластини, поради факта, че това е киселина. Изглежда като суха синя маса, но това е киселинна маса. Взимате, примерно, спирт за горене или спирт по-висок градус от 50-60 градуса. Сипваме малко спирт. И клечка за уши започваме да миеме местото, за да падне буквално тази киселина, да я неутрализираме със спирта. Ако не може да падне само със спирта, използваме механично някаква отверка, ножче. Ето, както го виждате, в случая синьото на върха е киселина. Тази киселина, ако остане по-дълго време, разяжда пластината и по-лошото е, че може да влезе вътре в платката на изделието и да го унищожи напълно. Моя съвет е, не ползвайте алкални батерии. Това са пък другия тип обикновени батерии, които са още по-зле и от този тип. Те при малко по-дълъг престой от една година
изтичат повече даже и от тези, които видяхте. Съветът ми е да ползвате примерно акумулаторни батерии. Защо е необходимо да си купим акумулаторна батерия, а не алкална? Стойността на тази батерия е почти два пъти по-ниска от стойността на тази акумулаторна батерия. Тока на акумулаторната батерия е 2,5 ампера в случая, а тока, който съдържа алкалната батерия, от порядъка на 4 ампера. Почти двойно. Но има една малка разлика. Тази батерия, ако сме купили бройката за 2 лева, а тази сме купили за 4 лева бройката, след едно ползване, след като бъде изтощена тази батерия, ние хвърляме в буклука. А акумулаторната батерия може да я ползваме 500 пъти като минимум, ако е зареждана с хубаво зарядно устройство. По принцип, трябва да зареждате акумулаторните батерии с качествени зарядни устройства. 500 пъти по 2 лева са икономия. Вие няма да дадете 1000 лева за обикновени батерии, вие ще дадете 4 лева за акумулаторни батерии. Моят съвет е, купувайте си само акумулаторни батерии. Тези батерии ги забравете веднъж за винаги. Дано съм ви бил полезен. Благодаря за гледането. Аз не виждах какво сте направили, то продължава още май.